Да изчезнат всички задължения на даден длъжник след изтичането на 10-годишна давност звучи много примамливо за много хора. За всяка добра идея обаче често се крият неподозирани проблеми. Или поне такива видяха немалко организации, които се обявиха против премахването на вечния длъжник. Сега ще разговаряме с Наталия Събева, която е ръководител на правната дирекция на Българска стопанска камара. Здравейте, госпожо Събева. Здравейте. Вашата организация, Стопанската камара, наред с още доста организации, излезе с позиция против, а пред мен е вашето становище, което ясно показва, че вие намирате много проблеми в това законодателно решение. Бихте ли ни казали какви проблеми виждате? Преди да ви кажа проблемите, позволете ми да направя едно уточнение. БСК не е против законодателно решение, което да сложи край на фигурата на вечния длъжник. Това обаче е въпрос, който касае цялото общество. Всяко физическо и юридическо лице. Тъй като когато някой не си плаща дълговете, друг ги плаща вместо него. Затова ние считаме, че този закон трябваше да бъде приет след едно внимателно, широко обществено обсъждане, на което да се чуят всички за и против и да се обсъдят алтернативните възможности за слагане край на вечния длъжник. А те са или на закон за частния фалит, или абсолютната погасителна давност. И двата способа имат своите положителни и отрицателни страни. При частния фалит, това е една процедура, която е по-дълга, би трябвало да мине през съд, съответно е свързана и с съдебни такси, които е много вероятно длъжникът да не може да плати. Но тя все пак дава възможност, ако длъжникът има някакво имущество, кредиторите да се удовлетворят напълно или частично от него. За разлика от тази процедура, абсолютната погасителна давност има предимствата, че е безспорна, много лесно приложима, икономична и настъпва с изтичането на един определен срок. Нашето възражение в този случай е, че 10-годишната давност е крайно недостатъчна, за да може кредиторът да упражни своите права. Той трябва да заведе дело, да установи вземането си по основание и размер, да го докаже, да получи едно осъдително решение, а след това да пристъпи и към съдебно-изпълнителни процедури. Исковото производство е много дълго, тромаво и преминаването през всички инстанции отнема години. Аз лично съм имала в практиката си дела, които продължават 10 и повече години. И нашите опасения са, че този срок няма да даде възможност на кредитора, дори той да не бездейства, а да упражни в цялост и да събере вземането си. Ние бихме подкрепили абсолютната погасителна давност, ако тя е 15 години. И тук искам да допълня, че аналогията с ДОПК и абсолютната погасителна давност по ДОПК не е коректна, тъй като тя първо се отнася и за физически, и за юридически лица. Освен това, срокът на практика е по-дълъг, тъй като давността започва да тече от 1 януари на годината, която следва годината, в която задължението е трябвало да бъде платено. Тъй че тук срокът е около 11-12 годишен. Това е първото ни опасение. На второ място считаме, че законът има противоречие с Конституцията. Тъй като всяко вземане, част от имуществото, част от собствеността, Конституцията гарантира правото на собственост и прогласява, че частната собственост е неприкосновена. Наред с това прогласява и равенство на гражданите и недопускане на никакви ограничения въз основа на имуществен признак. Тук е нарушен балансът на интересите между длъжниците и кредиторите, като е дадено предимство на правото на длъжниците. И бих искала да добавя, че ако
Законодателят счита, че физическите лица, длъжници, са по-уязвими и се нуждаят от една по-засилена защита. В настоящия момент това е много успоримо виждане, тъй като всички са в много затруднено положение. И физическите лица, кредитори, и юридическите лица. Знаем какъв шок преживяват предприятията, които оперират на българския пазар. При тях има загуба на клиенти, на пазари, някои са затворили производствата си, освобождава се персонал, забавени са плащанията и всичко това води до увеличаване на взаимната задлъжнялост. В този момент, ако се приеме закон, който не им позволява да си събират вземанията от физически лица, това ще бъде допълнителен фактор за засилване на правната и икономическа несигурност. Искам да отбележа един друг смущаващ момент, който е свързан с това, че в мотивите е изтъкнато, че има изпълнителни дела, които продължават повече от 10-15 години. Това е вярно наистина, но в закона се съдържа способ, който позволява при бездействие на взискателя делото да бъде прекратено в рамките на 2 години от бездействието. Така че съдебните изпълнители могат да го използват, вероятно, водени от съображение да дадат възможност за охраняване интересите на своите клиенти в един по-дълъг период, много често не го правят. Друго нещо, което много силно ни смути, беше един текст, който беше предложен от Правна комисия и който всъщност придаде обратна сила на закона. Беше прието, че погасителната давност за забарени случаи започва да тече от момента, в който вземането става изискуемо или е образувано изпълнително дело, или ако такова не е образувано, то започва да тече от момента, в който акта, с който е признато вземането, е влязъл в сила. Това на практика ни насочва към един момент в миналото, който предхожда датата на влизане в сила на закона и много от вземанията биха могли да се окажат погасени по давност при влизането му в сила. А на закона за нормативните актове допуска ретроактивно действие само по изключение и само когато новият режим е по-благоприятен от стария. Ние считаме, че закона за погасителната давност по принцип би бил приемлив при един по-дълъг срок, но така прият той ще създаде големи проблеми не само на кредиторите, но и на длъжниците. Какво имам предвид? Вероятно, кредитирането ще стане много по-ограничено и ще се оскъпи. А това означава едно по-свито потребление, оттам падане на оборотите и нестабилност на бизнес средата. Можем ли да обясним връзката между точно тази 10-годишна давност, която е поставена като срок, и оскъпяването на кредитирането генерално за всички останали? За да стане по-лесно на зрителите да разберат как някой, когато не си плаща дълга, друг го плаща, но по по-скъп начин. В настоящия момент нашите наблюдения показват, че когато е настъпил падеж на едно вземане, кредиторите проявяват известно търпение и не предявяват незабавно искове за събирането му по съдебен ред. Дори в продължение на години те са готови да изчакат едно доброволно изпълнение към длъжника, като нерядко му опрощават и дължимите лихви, стига да бъде погасен дългът. Тук вече няма да могат да проявят това търпение, за да спазят 10-годишния давностен срок, ще трябва веднага да предявят искове за събиране на вземанията си. Това е свързано с съдебни такси, вноски,
адвокатски възнаграждения, един продължителен период, в който лихвите продължават да текат. А да не говорим, че и съдебно-изпълнителното производство е свързано с допълнителни такси. В този начин дългът се удвоява. И ако все пак длъжникът бива осъден и трябва да плати дълга, той ще го плати вече в двоен резерв, може и по-голям. Ако все пак той не може, какво имам предвид, като кажа, като казва някой друг го плаща, това означава, че кредиторите поемат за своя сметка дълга. Госпожо Събева, обаче, нека завършим разговора с темата и по-скоро въпроса. Все пак трябва да се намери някакво решение за онази група от населението, която изпитва много трудности и която би искала да има някаква вратичка, да обяви дали било то личен фалит, дали било нещо друго, така че да може да се откаже или поне да приключи с стари задължения и да започне на чисто. Знаем, че в Европа, да речем в Германия, много отдавна има личен фалит и там са ясна процедурата и тя подпомага точно хората, които са били в затруднено положение и не могат да изплащат реално своите задължения, да почнат на чисто, като рестартират един вид своя живот, поне кредитен. Какво според вас, ако не е това сега, ще проработи най-добре в българските условия? Това е добро законодателно решение, ако беше намерен необходимият баланс в интересите на кредитори и длъжници и срокът беше един разумен срок, в който да могат да упражнят всички своите права. Аз съм убедена, че българският законодател е воден от най-добри намерения, като предлага този закон за освобождаване на длъжниците и за рестарт. И напълно разбирам добрите му намерения и желанието за едно модерно законодателство, европейско законодателство, което да ни отдалечи, ако ми позволите този образен пример, да ни отдалечи от мрачната епоха на затворите за длъжници по времето на Дикенс. Разбира се, че го подкрепяме. Единственото ни възражение беше в това, че не бяхме чути, не беше направено широко обществено обсъждане, за да се намери този баланс на интересите. Тогава последен въпрос към вас. Защо тогава законодателя избърза, щом казвате, че не сте били чути, както вие, така и доста други организации, както в началото на разговора анонсирах? Защо се бърза с това решение? Аз разбирам желанието да се случват нещата по-бързо. И наистина, моето убеждение е, че намеренията са добри, за да се даде рестарт и възможности за ново начало на физическите лица. Но смятам, че не бяха преценени добре всички последици и за длъжниците, и за кредиторите. Благодаря ви, госпожо Събева, за детайлните данни, които дадохте и въобще тълкование на законопроекта, който предстои да бъде прият, вероятно тази седмица още, и за контекста, в който вкарахте разговора. Ще следим с интерес темата, защото със сигурност засяга десетки хиляди, ако не стотици хиляди българи, както вие сама казахте, най-вече заради ситуацията с COVID и икономическите проблеми и задължения, свързани с нея. Благодаря ви много за този разговор. Ще се видим след кратка пауза.